80% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. We call him Ride to be sick and he's spitting fire and Mike got him out the dry. Здравейте, това е 8 епизод, поред сме в 12 менеджер мод с отбора на Валенсия. Този епизод ще изиграя 4 мача. 2 от лигата срещу Суна и Расинг и 2 за Купата на Испания срещу Барселона. Предложих тук на 2-3 играчи. Диаби от Арсенал, Мануел от някакъв отбор, да го знам, бразилски мача. Не е зле. А пък ми трябва защитник и на Вакасо от Вилареал, който е много добър. Да се надяваме, че Мануел и един от двамата полузащитници ще се съгласат. Сега първия матч срещу Осасуна. И 4 матча ще ги изиграя. Така, да видим. Много изморени играчи имам. Пияти ще пусна. Пареко. Не, Велите няма. Да го сменям. Топал ще пусна. И да... Делберт, не знам. Това ще не става. Миналия епизод имах 2 загуби. Да се надяваме сега да не е така. Ако има гол, ще снимам отново. И гол! Валенсия повежда над Осасуна с 1-0. Топал в 33-та минута. Вкарва много лесен гол, но след прекрасна атака. Края първото по време 1-0 след гол на Топал. Сега ще сменя Велитън с Солдадо, защото нищо не направи той. Един удар, един гол. Това добре говори за ефективността ни, но не и за нападението ни. Сега се надяваме, че Солдадо ще помогне. Да видим кой ще стане. Края на матча след гол на Топал в 33-та минута ние побеждаваме Осасуна. И се приближаваме до върха. Така, Локър е избран за играч на матча. Погледнете процентите на владение на топката, 61 на 39 за Осасуна. Не изглеждаше така, докато играех матча. Но все пак статистиката говори обратното. Сега матч срещу Барселона. Полуфинал за Купата на Испания, както в реалния живот, така и в FIFA-та тези два отбора се изправят на полуфинал. А сега Вакасо ще му предложа на него оферта. Ще предложи на Диаби. Лошото е, че искат 13 милиона. 13, дайте. Арсенал. Ще предложи на Диаби. Да видим. Ако един не се съгласи, то другия ще го направи. Със сигурност. 5 точки са пред нас. Тези Реал Мадрид. Сега и Мануел се съгласява. 4 години. Другите двама не искам. Да, ето. Чай да видим защо не иска. Да, ще привлека Диаби. Защото той се съгласява. Оферта за Мигел. Ще го продам, не ми трябва. И Абу Диаби се присъединява към нашия отбор. Което е добре. Ето го, Диаби. Много е висок той. И ще помогне доста. Ще го сложа на място на Кекран. Дрибълът и бол контрол са много добри. Шут пауър също. Както казах, доста е висок.
спринта не му е слаб. Просто много ми харесва. Сега матч срещу Барселона. Надяваме, че ще продължим напред след двата полуфинала, но нищо не се знае. Барселона са един от най-добрите отбори в света, бих казал. Сега Матю. Аз нямам ляв бек, ли бе? Оле. Да, така ще играя. Ако има гол с някой от двата отбора, ще снимам отново. И това е 1-0 за Валенсия. Велтън в 45-та минута извежда своя тим напред. Тук след грешка на вратаря Виктор Валдес се стигна до този гол. 1-0 за Валенсия. Края първото по време 1-0 за Валенсия след гол на Велтън в 45-та минута. Барселона владееш положението в матча. Ето, погледнете. 56 на 44, аз мисля, че повече. 5 удара за каталонците, един за нас. Но ние вкарахме гол. Алекс Санчес имаше две много добри положения сам срещу вратаря, но реши да прехвърля моя голкипър. И така те не успяха да вкарат гол. Но ето, че след първата атака през второто полувреме Давид Вия вкарва. Много лесно допуснахме този гол. Ето и ние са тук подан на Вия. И той стреля в обратния ъгъл и вкара. Края на матча 1-1 между отборите на Барселона и Валенсия. Велтън да предна на прилипите в 45-та минута, но Давид Вия изравни за каталонците в 48-та. Барселона просто можеха да ни разбият. И другия матч е 1-1. Можеха да ни победят поне с 7 гола. Ето 12 удара имаха те. Ние само 2. И тези 12, ето 7 точни удари, които бяха много опасни, но нашия вратар Диего Алвеш бе може би във формата на живота си. Просто прекрасна игра. И както в реалния живот, така и тук. Резултата завършва 1-1. Сега Мануел се съгласява да премина в нашия отбор. Микел продадохме. Мадуро не. Ето го Мануел. Рами и Мануел. Мисля, че ще оформя добра двойка. Центъра на защита. Сега мач срещу Сантандер. Който ще го играя, само да видя какво ще да гледам. Гьотце е преминал в Манчестър Юнайтед за 77,5 милиона. Страхотна сделка са сключили червените дяволи. Сега да се насочим към матча срещу Расинг. Ние ще сме с черни екипи. Те са с бяло-зелени. Абу-Даби ще играем. Много добре се представи миналия матч. Сега ще пусна и Жонас като титуляр. Тук няма да е това още. Макекран и Пияч също ще пусна. Това ще ни състава. Ако има гол за някой от двата отбора, ще снимам отново. 1-0 за Валенсия и отново той. Отново Велтън извежда своя тим напред. 45-та минута ние повеждаме над Расинг. Тук след добър пас на Пияти, мисля. Велтън излезе сам срещу вратаря и вкара го. Тук Макекран получава жълт картон за това нарушение. И в края на полувремето отново ще снимам. И да, ето го края на първото по време, но с гол на Велтън в 45-та минута имахме няколко възможности, но техният вратар се представи много добре. Няма да правя промени, имат
така в стила на Расинг, на Хойлпан влиза на място на Коста. И ако има гол, ще няма. Края на матча след гол на Велитън в 45-та минута Валенсия побеждава Расинг с 1-0. То защитникът ми забравих му името на това новия. Много добре игра просто. Всички центрирания бяха обрани от него. Просто прекрасно. Сега последния ден трансферния прозорец. Няма да купувам никой, няма да продавам. Ще го симулирам набързо. Както ви казах и преди матча, Гьотс е преминал в Манчестър Юнайтед. 20 милиона за Пабло Ернандес. Не. Няма да го дам. 23 пак няма да го дам. И сега вторият матч срещу Барселона. Той ще е на нашия стадион. И ако победим, отиваме на финал срещу Реал Мадрид или Севиля. Да видим състава, да няма много изморени. Локър е малко изморен, но ще играе. Да, Мануел се казва защитника. Просто му забравих името преди малко. Компани са купили Барселона, сега видях. Много добър трансфер. И ако има гол с някой от двата отбора, ще няма отново. Тук автогол на Диего Алвеш. Каква грешка на Рами. Не знам, нещо се обърха контролите и автогол. Такъв автогол не съм вкарал никога. Това просто ми се глава. Тук дуспа за Барселона. Не знам къде точно видя тази дуспа. Сигурно. Тук ли не? Да, ето тук има някакъв контакт мизерен. И то мач направо... Удари това спасяване! Диего Алвеш спасява дуспа за Барселона! Ето, че се отплати за автогол. Макар не напълно, защото това автогол беше супер мизерен. Но все пак спасява дуспа. И гол! 1-1, 29-та минута отново Велитън. Прекрасен нападател просто. Невероятен, с невероятна скорост. И невероятен завършващ удар. Просто прекрасен. Ето тук се измъкна от Компани. След като Пике загуби топката в центъра на игрището. Пробяга цялото това разстояние и вкара гол. 1-1. Меси вкара втори гол за Барселона в 45-та минута. Много лесно допуснахме аржентинеца да премине през нашата защита и да вкара гол. Сега ето. Става сам срещу вратаря и нямаше как да сбърка. След грешка на Маноло. Не Маноло, а Мануел. Барселона повежда. И така, край на първото полувреме. 2-1 за Барселона след някакъв... Ето. Това просто не мога да повярвам, че мога да се вкара такъв автогол. Адски тъпо, някакво... Не знам. 2-1, ако сега ни трябва победа. При равенство Барселона побеждава, защото имат гол при повече на чужд терен. Да видим какво ще стане. 2-2. Велитън връща Валенсия в матча и в борбата за финала. Ето, тук Пике сгреши и Велитън вкарва втория си гол. И края на матча. 2-2 между съставите на Валенсия и Барселона, и Барселона побежда, защото има гол повече на чужд терен. И ще има финал Реал Мадрид Барселона. В последната секунда, буквално, Бонлахор удари града и можеше да победим, но нямахме късмет просто. И този автогол от началото просто ни прецака буквално. И Евер Банега ми се контузва за 2 седмици. Просто този епизод завършва по много неприятен начин. Това е последния матч за този епизод.
5 точки сме за Реал Мадрид в класирането. Другия епизод ще изиграя 4 или 5 мача. Ще видя. След 4-5 епизода някъде ще свърша и първенството. И това е, надявам се да ви е харесало. Чао!